Здравейте хора, аз съм Дотиева майката и днеска правим влогче. Малко късно, но никога не е лошо за влог. Ти си циган и ти ще участваш във влога, ако не те изрежа, зависи. Това е кучето, то тича на всекъде къде иска. Ние по принцип и там живееме. Там живееме. Няма се види, защото оттам залязва. Но може да направим влогче. Как правим това? И просто е така, решаваме да се поразходим малко. Що няма какво да се прави по коронавируса. И това е хубаво, защото ми дава повече време, вместо да обръщам на гейминга. Брат ми се прави на глупак. Но нищо. Спри се. Просто няма какво правим и решихме малко да се поразходим, нали така? Да. Няма да е най-доброто качество, но пак опитвам се да бъде в най-доброто качество. От тук по принцип цял ден няма, има хора, които най-пасат животни или каквото и да е. Това някой дървото е тук го беше срезал, а толкова хубаво дърво беше. Нали така бе? Не. Не. И това дърво е хубаво, ама брат му беше леко технично изрязан, нали така? Това там дърво беше леко технично беше изрязано, нали? Да. От някакъв сел от луд. От селото са много луди. Онва там е едно от най-добрите места. За кутам? Смисъл, хубаво е поради една-две причини, защото е гората. И там може би ще видите вълци, но това е друга история. Не, това не пълно пълно щекали. А, щекали? Няма лошо. Там е съседа, който... Чакайте. Няма да се види. Но там имаме съсед, който рядко си идва, защото е другата част на селото. И само когато се скарат с жена си идва. Не е лошо. Това, тук се държат животни. Много добри животни, ама какво се стане. Това там е било някога, ама някога е било нещо, където примерно се държат животни. А... Не, животни е бил голям склад. Склад е било, както брат ми вика. Тъмън, сега ще разгледаме и реката, дали се вдигнала. Сега ще видиме. Ние по принцип тази река... Всеки пен, всеко лето. Летото. Летото ще има влога. Обещавам. С водна устойчива камера. Обещавам. Тук може би монтирането може да каже обещавам, ама нищо не е. Обещавам като... Защото това е първия ми влог. И се опитвам да е... Максимум качество. По-добро качеството, ама като гледам камерата, каква ми е шитава. Само да не скочи. И чекайте, това е хубаво. Въжете, които са помогнали за това. Само да не скочи. Аз съм бил тука и съм си вложил целия гъс. И после никой да... Гъзай си вложил, бе! Мокни педера. Цензур? Добре, опитваме да не псуваме, ама няма как да стане. Аз съм човек, който много обича да псува. Мокни бе, педерас. Педерас. Да, и това е тук е реката. Найс. В истинския живот това е 100 пъти по-хубаво, отколкото на камерата ще се види. Нали така бе? Сега е твой ред да рипаш. Не, ти не си рипал лед. Никой няма да рипа. И тогава? Ще вземаш, ще те маскирам само за да се видиш. Обещан. Е, готов? Ето това е реката. Хубава е, но след 2-3 минути с брат ми тя... Кажи им дупката. Оф, та дупка. Тук по принцип летото няма какво да правим и се занимаваме с една дупка. Искаме да просто да я изкопаме. Ама като гледам... Опа! Да не стървя на коня. Няма нищо да стане, ама живи и здрави. Нали така бе? А, тази тука дупка беше специална, едно време. Ела бе? Що бе? Тук направи специално.
Брат ми тук беше заровил едно яйце. Това е моята история. Ще да. Има специален влог в моя канал. Анбоксинг на яйца, така се. Добре. Оп! Кажи. С тия пали, бе. Ще е, бе. С тия, брат, ще запали. Това некои ден, ако го запаля, ще го снимам на клипче. Това, та, по принцип е там, това лято, сме планирали да се преместим от тук поради причината, защото водата спада. Ето тук. Да, тук ли? Браво. Мислиме това лято просто да вземе и да се местим от тук поради самата причина, че няма как. Просто няма изобщо никакъв шанс това да бъде. Не устоп място за къпа. Да, защото просто водата спада и както си личи. Хората много, ама много проценти или спият водата, или просто няма какво правят. Тук има рандом да. Ага, културни хора. Сега кравара ли си? Не. Ими тогава просто... културен човек бъде. Както си в Ловеч. Мъкни. Взявахме координати. Пансионът ми е новия в ветеринарната медицина в Ловеч. Който иска, пращайте безплатна пица. Гладни сме. Там просто момчетата... В смисъл, животът в пансион не е толкова лош, колкото хората го казват. От тука. Не. Просто, в смисъл, животът в пансион, много хора го определят за лош. Не е лош, а е доста хубав поради самите причини, защото... Не мога го обясня, ама е много хубаво. Ама поне се обърни камерата, че го казваш. Или още няма да има фейсилич. Още никога няма да ми видите лицето. Моето може вече да стигне. Гласът ми може би ще бъде променен. Защото... Не, защото са... Не, хората просто, брат, се развиват и гласът им се променя, нали?